Поглеждам към Любомир Тулев, експерт по киберсигурност. Наш приятел, бих могла да го кажа, човек-експерт, от когото черпим информация, когато възникват теми, като например следи от шпионски софтуер, открити, забележете, в телефоните на двама евродепутати и един асистент. Единият от евродепутатите е всъщност български евродепутат Елена Йончева. В нейния телефон са открити следи от шпионския софтуер Pegas или Pegas. Господин Тулев, вие кажете къде е правилно ударението. И разбира се, да разкажем, говорили сме неведнъж за този шпионски софтуер. Можем ли ние самите да си проверим дали пък не сме се и ние захванали с този софтуер шпионски? Добро утро на вас и на вашите зрители. Със сигурност мога да кажа, че чувства са взаимни. Много ми е приятно всеки път, като имам възможност да бъда в твоя ден. За съжаление, днес съм само виртуално, тъй като ангажиментите така повеляват. Сега по отношение на самия софтуер. Официалното наименование на английски е Pegasus или на български е Pegas. Официално се наименува този шпионски софтуер. Трябва да кажем, че той е шпионски софтуер, който е специално създаден, за нашите зрители да припомним, за следене и събиране на интелидженс информация от мобилни телефони. Този софтуер е израелски, на така наречената група NSO, група, израелска компания. За самият софтуер се заговори преди далечното още 2012 година. За първи път се появява така в масовото пространство, а самият софтуер на практика съществува още от 2010 година. Какво може да кажем за този софтуер? Много пъти се е говорихме през годините. Много е важно да кажем, че за него той всъщност как става самото заразяване. Да, как ни прикрепят към него? Заразяването, първо, всеки един, който би имал желание да ползва този софтуер, срещу съответната сума, разбира се, това, което трябва да направи просто в самия дешборд на платформата, да напише телефонният номер. Само това е достатъчно, да напише телефонният номер на жертвата. Оттам нататък софтуерът напълно автоматично първо прави... Това след като, извинявайте, само да уточним нещо. Тоест, като си инсталираме този софтуер, пишем вътре там, където е мястото, телефонния номер. Обяснете го отново. Говоря от името на хакера или по-скоро този, който иска да, иска да следи вашия телефон, да ви зарази, точно така. Той самият закупува достъп до тази платформа, тя е изцяло клауд базирана, т.е. в облака е. Създаваш си акаунт, закупуваш профил, който струва между 20 и 30 долара, след малко ще покажа. И в момента, в който направиш твой профил, искаш да заразиш телефон на жертвата, единственото, което трябва да напишеш, е телефонният номер на жертвата. Оттам нататък софтуерът, за това е всъщност толкова силен, това, което прави софтуер, е автоматично да провери по този телефонен номер дали има информация какъв е телефонният апарат, който ползва този телефонен номер, т.е. дали е Android, дали е iOS, дали е Symbian или някаква друга операционна система. Има публични регистри, които биха могли да дадат тази информация. И след като види всъщност какъв е моделът телефонен апарат, това, което прави софтуера, изпраща така наречената push нотификация. Т.е. от страната на вас като жертва, това, което вие ще получите, е SMS или имейл, в който има всъщност линк, който вие трябва да последвате. Тоест, това е начинът, чрез който се заразява жертвата с този софтуер. Получава SMS. Да, обаче или имейл. Аз ако не го отворят, т.е. отварям SMS-а, обаче не натискам линка, който ми е спратен през SMS или имейл адреса, оставам защитена, нали така? За съжаление, не мога да потвърдя, защото с новата версия на Pegasus, всъщност това са спекулации, се твърди, че са намерили уязвимост в операционните системи, които дават възможност дори само чрез получаването, точно така, чрез получаването на push нотификация, без дори вие да кликвате никъде, пак да може да ви зарази. Но в стандартния случай, чрез последване на линка, изтегля се този софтуер на вашия мобилен телефон и вие вече сте заразени. И какво става оттам насетне? Каква информация ни взимат? Какво може да научат? Всичко ли е достъпно? Оттам насетне, това, което всъщност може да научи хакера за вас, е абсолютно всичко, което на вашия телефон има. Като регистър на обажданията, SMS-и, имейл, календар, локацията, снимки, видео, да включи дори отдалечено микрофон, да включи камера, чатове. Всякакви приложения като Viber, WhatsApp, Skype, да не ги изборявам, абсолютно всичко става достъпно. Нещо повече, Pegasus дори има възможност да активира така наречената аларма. При съответно написване или изказване от вас по време на обаждане или на чат на ключова дума, той може да изпрати аларма, така наречената нотификация към хакера, че нещо конкретно е било казано. Ако позволите, дори бих споделил в момента екрана, за да покажа нашите зрители как изглежда на практика дешборда. Да.
демонстрация на живо, в която всъщност, това са, разбира се, стари снимки, тъй като все още информацията всъщност за новият софтуер, официално Pegasus или NSO Group не иска да я покажат, но ето това е начинът, по който всъщност изглежда дашборда, това е към 2013 година, как е изглеждал дашборда на Pegasus. Тоест можем отгоре да се ориентираме, да видим, че имаме локация, контакти, съобщения, имейли, чатове, обаждания, календари и така нататък, и така нататък. Нещо друго можем да покажем тук всъщност. Само, Любо, за момент само искам да попитам, да. Тъй като станах и от мястото си, за да погледна как изглежда, може ли да отвориш пак първата снимка? Разбира се. Тоест, това вижда злонамерената страна, иначе казано хакера. Нали така? Точно така. Това вижда хакера, а даже в момента мога да направя демонстрация на живо с, не с Pegasus, тъй като достъп няма, но има други платформи, които са подобни на Pegasus. Между другото, обърнете внимание, голяма част от тези софтуери се рекламират като така наречените родителски контрол, т.е. апликации за родителски контрол. Т.е. официалната легенда на тези софтуери е, че видиш ли, позволяват на родителите да инсталират такъв софтуер на мобилните телефони на своите деца, за да могат да ги следят отдалечено. Да. И това, което всъщност вижда хакера от отсрещна страна, са ето един такъв дешборд, в който вижда локацията, може да се виждат самите обаждания на човека, който е провеждал адрес, съобщения, WhatsApp, Snapchat, Facebook, Messenger, Instagram, всичко. Instagram, всичко, снимки, видео и абсолютно пълен достъп. И само да обърнем внимание, подобни софтуери струват в рамките на между 15 и, както вече казах, $30 на месец, което е абсолютно нищо според мен наистина. Добре, и още нещо, което е много ключово. Можем ли по някакъв начин ние да проверим дали също сме заразени? Как да го направим? Това е много важно, това е много важно също да кажем. Този софтуер има функции за самоунищожение. Или иначе казано, в момента, в който хакера реши просто да прикрие следите си, той се самоунищожава. И много малко следи всъщност остават на вашия телефон. Така че много трудно вие бихте могли със собствени средства, както се казва, да проверите всъщност дали сте били заразени. Разбира се, има някакви индикатори, които спекулират в пространство, като това, че батерията започва да ви пада много по-бързо, защото този софтуер през цялото време събира и предава тази информация. Това вярно до, ли? Да, за може да се каже определено, че. Може да се каже определено, че има голяма логика в това нещо, тъй като този софтуер през цялото време всъщност събира информация и тази информация се изпраща посредством верига от анонимайзери до самият сървър на Pegasus. Така че двата индикатора, които може да кажем, е много по-бързо падане на батерията и да наблюдаваме нашето потребление на интернет през телефона. Можем всъщност да видим какви са приложенията, които използват най-често интернет. И ако забележим такова приложение, което тези софтуери обикновено се скриват като конечни системни файлове, ако видим системен файл, който използва твърде много интернет, а не, например, най-отгоре да бъде браузър или Viber или някаква друга апликация, която обикновено използваме много често в ежедневието си, това също е някакъв индикатор. Между другото, за съжаление, много малко следи биха могли да останат и всъщност тези следи могат да бъдат единствено засечени с специализиран форенсик софтуер, какъвто най-вероятно е бил използван и в Европейския парламент, да бъде засечено това нещо във вторник. Да кажем все пак, че всъщност в почти всеки смартфон идва един ден от седмицата, в който ти се изпраща като седмичен доклад, кои приложения са най-използвани, така че можем да обърнем внимание на това. Точно така. Въпросът е, когато установим, че може би, съмняваме се, че има нещо нередно, какво правим? Най-добрият съвет, който мога да кажа, е просто преинсталация на смартфона. Тоест, така нещо връщане на фабрични настройки. При връщането на фабрични настройки ние махаме абсолютно всички приложения, които сме инсталирали в последствие. Ресетваме, иначе казано на български. Ресетваме мобилния телефон, точно така. Да. Тогава може да си гарантираме, че сме изтрили този софтуер. Добре, Любо, благодаря ти много. Удоволствие винаги благодаря да си говорим с теб, защото даваме практични съвети и предупреждаваме нашите зрители за неща, които, ако не ни ги обясни експерт, няма как да излезем от евентуална ситуация, в която попаднем, злонамерена от хакер, например, с тези софтуери, и видяхме всъщност колко струват те. Нищо не струват с абонаментите Абсолютно. Си. И на практика това разширява възможността да бъдем измамени по един и друг начин или да има достъп до пълната информация, която ние притежаваме на личните си смартфони. Благодаря ти много още веднъж. Любо Тулев, експерт по киберсигурност в ефира на Твоя ден. Надявам се, уважаеми зрители, полезна и за вас информация.